Днес той е собственик на над 10 микрокомпании за технологични иновации. Въпреки това, денят му започва, когато той реши, а първата му работа при влизането в офиса е да се срещне и да поговори с колегите си. Идвам в офиса, пиеме кафетата няколко часа и си говорим къде какво става по различните кампании. И през останалото време деня минава в срещи. Този личен контакт го зарежда с силна емоция, а и повдига духа на колегите му. Според него хората толкова са се вглъбили в ежедневните си проблеми, че са забравили какво е да мечтаеш, а това спира развитието им. Част на големите клиенти съм си ги представил, че са мои и всъщност така са дошли. Но почти всички постижения съм си ги представил с години и в един момент това се случва. Не е въпрос на късмета, аз не вярвам в късмета, вярвам в това, че точно въпрос на да си поискаш нещо от Вселената, тя ще го даде, но това става през мечтите. Единствената разлика между мечта и цел е, че целта е мечта, на която ти сложи крайен срок. Това, за което той мечтае, е един ден чрез своите компании да изтрие гримасите на недоволство от лицата на хората. С това е свързан и най-новият му проект за корпоративна социална отговорност. До голяма степен непознат, този термин навлиза все повече в речника на големите български компании. За момента те се ограничават до това да дават пари за реновиране на градинки и паркове или да финансират домове за сираци. В световен мащаб корпоративната социална отговорност далеч не се свежда само до подобни практики. Отговорни решения във всяка една сфера. Отношенията с клиентите, услугите, обслужването, качеството на обслужване. Това цялото нещо е вкарано в смисъл на социалната отговорност. И ние бяхме много недоволни първо за това, че почти всички бюджети се изливат към пиар агенции, пиар кампании, т.е. прави се еднократно нещо, дига се много голям шум и стига до там. Т.е. дори тези бюджети не ги дават достатъчно отговорно. Според Борис е недопустимо една фирма, получаваща хиляди оплаквания на ден, да си измива ръцете с твърдения, че е дала десетки хиляди левове за социална отговорност. Още по-неприятно е, когато една компания вложи много средства в реновирането на дадена зелена площ и след това забрави за нея и не даде нито стотинка за поддръжка на съоръжението. Когато определена фирма има ясна представа за сектора, в който иска да вложи средства, то тя директно може да се обърне към някои от компаниите за социална отговорност. И оттам нататък вече ние им препращаме нашите каквито проекти намерим от организации в цялата сфера, в всички крайчета на България, примерно, и им препоръчваме тези, примерно, 15 организации. Смятаме, че имат добър проект, който ще ви е достатъчно близко до вашия бранд. Схемата е лесна и би помогнала много, ако повече компании се включат в осъществяването й, казва Борис. Той обаче е реалист. Решен е да изчака, за да види колко време ще отнеме промяната в мисленето на компаниите и доколко техните инвестиции наистина ще върнат усмивките по лицата на хората.